докато не се намеши хубаво законодателството в тази държава, няма как пчеларите да не страдаме от това нещо. Всяка година, особено на пролет, ние вместо да почваме да сиваме пчелите, се опитваме да ги спасяваме от пръскания, от натравяния, както всяка година, и тази не беше по-различна. На доста райони бяха много засегнати хората. Естествено, измиране на кошерите не спира. Огромни загуби пак се отчитаха. Въпросът е, че никой нищо все още не прави в нашата държава, за да защитава главно пчеларите и нашата дейност, свързана с опрашването. Може би още тук в България нямаме този хубав менталитет, както в някои държави, да подпомагат пчеларите, за да може да се случва опрашването. Знаете, в повече държави това нещо се заплаща. Много е важно земеделците да се активират и да вземат нещата в свои ръце, смята Теодора. Опрашването им зависи и главно добива на ръкотата да е по-хубав, защото колкото пъти е опрашен един цвят, толкова по-хубав става плода, толкова по-равен, толкова по-обемен, толкова повече дава самото растение, в пъти повече. Ние то са се отчитали няколко пъти как се дигат в около 50% добиваността на от растенията, когато са опрашвани от пчели. Нали, не само пчелите са опрашители в световен мащаб, знаете и пеперурите и много други такива животни, които насекоми, които прелитат от цвят на цвят, но главно за да се използва и това, което сме обикновили, така да се каже, са пчелите. И вместо те да се възползват това нещо, пръскат с още вредни препарати и намаляват по този начин хем добива, хем продукцията си. Според нея е добре това да бъде заложено в общата селскостопанска политика, която се залага за следващия програмен период. Така могат да стимулират хората да го направят. Иначе един обикновен земеделец, който да, те също имат проблеми, ние сме наясно, нали, нападат ги разни животинки, те затова главно пръскат. Но когато се пръска прекомерно или с вредни пестициди, няма как нещата да стигнат до хубав ефект, дори в производство на самата храна след това. Така че ако това нещо се регулира по някакъв начин, има много безвредни препарати, които могат да се използват заедно с дори пчелите да са там, нали, просто трябва да се регулира кога да се пръска, когато те примерно не са главно в пашата, за да може това нещо да се случва по правилния начин. Има си нормативи, има си директиви, просто нека това нещо да се случва както трябва и за може ние да си помагаме един на друг, защото това нещо е взаимно свързано. Те не могат без опрашителите, пък ние не можем без реколта, която да опрашваме, нали, така се дигат нашите добиви. По-трудно, когато ние, примерно, имаме кошери в планината, ние сме над 1000 метра надморско равнище. Да, там вадиме много малко като продукция, като мед, но пък е за сметка на качеството, защото там, примерно, цветат диви ягоди, капини, малини, нали? И медът става един много по-различен. Но когато, примерно, става въпрос за голям добив на количество мед, и, примерно, имаш около 500-600 кошера, които можеш ти да натовариш някъде, да ги стовариш, нали, да правиш по едно подвижно пчеларство хубаво, просто това нещо да се отплаща по някакъв начин и на пчеларите. Тя припомни, че доказването на изтравянето на кошерите е твърде трудно и скъпо. От една страна пестицидите се изпаряват докато се стигне до проба, а самата проба е много скъпа – над 1000 лева. Ето, примерно, измират ни пчелите, защото държавата не ми осигурява средства, аз за кого си направя безплатни проби на това нещо и да ми каже, ето, това е от този пестицид, този пестицид, този пестицид, аз му кажа на земеделеца, ето, какво причиняваш ти на моите пчели и се намират. Обаче те почват така, примерно в един район, ако има трима земеделеца, какво правиме? Те почват да прехвърлят топката, аз не съм пръскал с това, аз не съм пръскал с това, аз не съм пръскал с това. И накрая пак, нали ушки им трябва да е регулирано самото пръскане, ама никой, спазват ли го, не го ли спазват, кой следи за това нещо? Трябва да има институции, които се грижат изцяло за това нещо. Самите посеви как се посаждат, самото регулиране, какво се случва, кога се пръска, по какъв начин, с какви пестициди, всяко едно нещо да е показано и да се защитава и да кажете, ето аз съм пръскал с това и с това. Ето виждате да се снима как, какво сипва. Защо ги няма тия неща? Ние в каква държава живеем? Аз това продължавам да се чуда. Разбирам, нали, някой да... Те буквално стават така, че всеки си прави каквото си иска и накрая ние страдаме тия, които сме хората, които не може да си позволим да си защитиме продукцията. Едва ли не, защото сме вече до такова нещо упряни. Че ние не може да си защитиме продукцията. В смисъл, пчеларите буквално, ние за какво работим? За един мед, който се купува на безценица на 5 лева килограма. Това нормално ли? Еми, не са се променили. Може всичко друго да се дигне, но не и меда. А защо е така? Ние сме принудени наистина продаваме единствено на фермерски пазари. Деца казва да имаш крайен клиент. Но това не може да си опозволи човек, който днес изважда 10 тона и той няма време да реализира по този начин продукция. Той какво прави? Изважда 10 тона мед и го продава на 5 лева. Еми, това нормално ли? Това продължават години наред.